Отдясно ще паркираш до белия бус, мигач. Так. Тук. Дистанция. Ще пак си тръгнала да си близо. Ето така. Добре. Изправи този вулан, не го върти десен. Давай напред и виж сега се изключи мигача. Мигач пак. Подмини. Спираме. Аварийни задна. Айде, внимателничко. Тръгваме леко, върти десен вулан. Давай. Защото ако закъснеш с вулана, отново ще стане същото, че ще отидеш далече от буса и ще се качим върху другия. Виж сега колко сме добре. Гледаме ляво-дясно и прецени кога ще изправиш, без да спираш. Без да спираш. Ето идеята, ако може всичко направим в движение. Виж, ти гледаш буса, че си изравнил, ама той е доста по-голям от нас. Да. Ще малко, да. Наведи си и гледай там на огледалото. Нещо ето такова е по-приемливо. Не е нужно да ходим под. Айде първо предавка и потегляме. Само до 31 август можеш да се възползваш не от една, а от 2 промоции в автошкола X-Drive. Комбиниран шофьорски курс на цена от 1800 лева, както и опреснителни часове пакети. Заповядайте!